Май месец ще донесе на Зодия Стрелец възможността да се бори, но и да овладее битките вътре в самия него. През май може да имате силно желание да спорите, да влизате в изтощителни битки, от които няма да има никакъв смисъл за самите вас, стрелци. Предизвикателството на месеца е да овладеете огнения си характер и да постъпвате дипломатично, без напрежение. По този начин имате възможността да изградите образ на авторитет в своята област. Възможностите са свързани с това, че през май започвате да получавате първите резултати от усилията си. Тръгвате по-бавно, но и по-уверено, като изненадващо за вас, това ще ви донесе спокойствие и ще ви научи на търпение. В професионален план ще се радвате на вести, които са неочаквани, но и новини, които ще върнат вярата и надеждата в живота ви. В любовен план при вас се наблюдава спокойствие, мир и хармония. Това, което е нужно да пуснете през май, е желанието да постигате бързи резултати. Май ви дава възможността да се научите да проявявате търпение, особено в ситуации, които са важни за прогреса в живота ви. Фокусът през месец май за Зодия Стрелец е да съхрани ентусиазма си и да вярва в подходящите нови начала, които идват в близко бъдеще. Ако си представител на Зодия Стрелец, сподели това видео с друг представител на Зодията и не забравяй да видиш специалното послание на ангелите за месец май.